Хранене с чаша Детето трябва да седи изправено с добра опора на гърба, раменете и врата. Можете да увиете ръцете и тялото с едно чершавче. Допрете чашката с кърма на долната устна, като изравните нивото на млякото с устната, така че то само леко да я докосва. Детето ще започва да изкарва езиче и да прибира кърмата с лочене малко по малко. Подобно на коти. Запомнете, че не бива да изливате млякото в гърлото на детето, защото то може да се задави. По подобен начин детето може да бъде хранено с кърма тогава, когато е невъзможно слагането му на гърда.